Тържественото честване на Богоявление съществува като традиция още от първите векове на християнството, като обаче до четвърти век празникът се отбелязвал заедно с Рождество Христово. Общият празник за двете събития се наричал Богоявление, защото чрез раждането си Исус Христос се явил на света в плът, а при кръщението си във водите на река Йордан той се явил пред света, за да служи на хората. По-късно църквата приела да празнува двете събития по-отделно – на 25 декември Рождество Христово, а на 6 януари – Богоявление. Богоявление е и моментът, когато била разкрита пред света велика тайна, за която Старият Завет само загатвал – тайната на Божествената Тройца. Бог се явил в своята триединна същност – Синът Христос, Светия Дух във вид на гълъб и гласът на Небесния Отец – Глас Божий, който оповестява, че Христос е Негов Син. Богоявление е един от най-важните и най-древните празници в християнската вяра и се отбелязва с тържествено честване на 6 януари. Тази година в Несебър той бе отбелязан традиционно с литургия в църквата Света Богородица в Стария град и литино шествие до Морска гара, където се проведе и ритуалното хвърляне на кръста в морето. За спасяването на кръста в ледената морска вода се бориха 20 мъже и момчета от Несебър и околните места. Победителят бе 19-годишният Неделчо Тохелой, който се включва в ритуала за втори път. Казва, да. Че който извади кръста, го очаква здраве и щастие през цялата година. Ти какво ще се пожелаваш? Еми най-вече здраве и щастието, и другите работи сами ще дойдат. А за първи път не скачаш за кръста? Не, за втори път. Браво, и този път имаше късмет. Този път имах късмет, да. И... Чудесно. Как беше водата? Много студена. Добре. Даже още по-студена вчера. Секретарят на община Несебър Стойко Стоянов и главен експерт към отдел Несебър Световно наследство Златин Чаушев връчиха от името на община Несебър подаръци на всички, включили се в спасяването на кръста. Като за победителя имаше и икона на Света Богородица и парична награда. За доброто настроение и изгряването на събралите се стотици граждани се погрижи председателят на Несебърската земеделска кооперация Стайко Гургов, който бе осигурил безплатно вино за всички. Времето бе мразовито и сухо, което според народното поверие означава, че годината ще бъде добра и плодородна.